Видеопрезентация на тристаен апартамент в комплекс Хелена Премиум, квартал Изгрев, Бургас. Влизаме в входно антре, което е Г-образно. Вдясно влизаме в едната спалня, която, както виждате, е доста светла. Дограма Кьомерлинг. Към тази спалня близо се намира и банята. Това е първата баня, апартаментът е с две санитарни помещения. Напред от коридора е холът, който също е с доста приятни размери. Тераса, която е обща за спалнята и хола. Виждате я. В момента е етап на строителство, ще бъде завършена сградата около май месец до година, т.е. май месец 2024 година. От хола влизаме в второ антре, което вдясно са разположени мокрото помещение тук за бойлер, пералня машина. Следващото помещение тук е втората баня и голяма, още по-голяма спалня, която прави апартамента с две изложения и гледка много хубава към околностите на Бургас. Спокойствие и природа. Това е апартамента. Още един път ще минем през антрето. Вляво ни остава банята, мокрото помещение и голямата всекидневна. За следващи въпроси съм на разположение. Станислав Новков от Имотен партньор. До скоро!